Днешната ми гостенка е едно от любимите спортни лица на България, тъй като донесе първият индивидуален златен олимпийски медал след 13 годишна пауза на игрите в Токио. Днес ми гостува Ивет Горанова. Нямаме визитка. Ивет Горанова е едно от златните момичета на България от олимпийските игри в Токио. 23-годишната каратистка е част от златната история на българския спорт със своята олимпийска титла. Ивет стана втора на световното първенство в Будапеща, което говори за нейното постоянство. Очарователната шампионка Ивет Горанова влиза в темпото на кари сега. За момент помислих, че ще пропуснем тази визитка, но хората добре те познават, Ивет, тъй че и да не я бяхме показали, хората знаят кой ми гостува. Как си и в какъв момент от подготовката да намираме в момента след световното първенство? Здравейте, много добре се чувствам. Почивам след световното, т.е. тренирам, но освен на карате, ходя и на по-различни тренировки, да разнообразя. Като, например, какво? Направих няколко тренировки по бокс, по кикбокс, хода на зумба, нали, това за мен е нещо по-различно, да. Но се чувствам добре, когато спортувам, затова не ги спирам напълно. Но скоро трябва да започвам да се готвя и с каратето, защото ми предстоят състезания. Как се чувства след това световно сребро? Месец мина, откакто го завоюва. Беше ли то нужният стимул, защото сякаш в един момент леко го беше изгубила? Бях разочарована. Веднага след световното се чувствах разочарована, но сега един месец по-късно съм доволна и благодарна за успеха, който направих, защото вярвам, че това е най-доброто, което е можело да се случи за мен. Както спечелих полуфинала, загубих финала, можех да загубя още на полуфинала. Абсолютно. Можеше дори и трета да не стане, както се казва, но мисля, че така е трябвало да стане. Така ми е било писано. За всичко си има причини. Абсолютно. А как се чувстваш, що се отнася до всичко това, което се случва с каратето? То беше изкарано от олимпийската програма. Всъщност, ти някога давал ли си сметка, че можеш да станеш олимпийска шампионка в спорт, който все още не е олимпийски, за тази една година, в която той дебютира? Всичко това са някакси, освен че ти си била в супер форма, разбира се, защото иначе няма как да се случат тези неща, но някакси частите от този пъзел просто в перфектна картинка се напаснеха. Ами, 2016-та, когато обявиха, че ние ще бъдем олимпийски спорт в Токио, и аз бях на 16 години, т.е. още не участвах в квалификациите на жени. Но аз вече си казах, аз стоим на Олимпиада. В моята глава вече... Вярваше го тогава. Още тогава вярвах. Не знаех как ще се случи, но аз знаех, че ще ходя на Олимпиада. И 2020-та, когато започна ковида, усетих, че няма да мине тази Олимпиада без мен. Просто знаех, че аз ще участвам на тази Олимпиада, каквото и да ми струва и да ми коства. И така се и случи. Но интересното е тук, че преди Олимпиадата, аз 11 години, откакто тренирам карате, не съм спирала. Не съм имала паузи повече от 5-6 дни. Дори преди Олимпиадата повече от 2 дни пауза аз не съм имала. Тоест била съм нон-стоп. Целогодишно, нон-стоп. Почивки, дори да отида на почивка, аз тренирам, но не съм имала и толкова с почивки, така че аз съм била отдадена не на 100%, а на 1000. И 20 дни преди Олимпиадата, една сутрин се събуждам, бях на лагер в Сърбия и усещам, аз съм готова. И казвам на треньора, аз съм готова за Олимпиадата, мога сега да излезе и да стана първа. Такова чувство вътрешно, че съм подготвена и го искам това нещо, не го бях чувствала никога, нито след Олимпиадата до сега не съм го... А това чувство повтаряше ли се и след тези 20 дни до самата Олимпиада, в деня на твоето спечелване на титлата? Да, аз бях от този ден до деня на Олимпиадата, аз чаках с нетърпение 5 август, защото знаех кога ще играя. Просто чаках да дойде деня и да направя това, което мога. А Ивет, имаше ли страх или по-скоро беше нетърпение какво усещаше? Защото знаем, че при спортистите има една такава предстартова треска, която трябва да използваш много умно. Да й позволиш да те бута напред, а не да те, кара да стоиш на едно място. Разбира се, че съм имала предстартова треска, но се борех с нея. И гледах да не мисля въобще за загубата. Мислех само за победа и само за златния медал. Правех различни упражнения, свързани с това. И в един момент просто спрях да мисля за загубата. Спря да... Тя да бъде опция. Спря да ми пука дори
дори да загубя, какво? Нищо. Моя в главата на мен ми беше, че само мога да спечеля от тази олимпиада. Нищо няма да загубя. Бях една от най-малките участнички в категорията. Просто играеш с най-добрите, имаш един шанс в живота. Което за мен това беше огромна мотивация да използвам този шанс по най-добрия начин. И нямах преди срещата аз, някой ако ме беше видял, ще ще каже тази е взимала нещо. Аз просто треперех и нямах търпение да изляза на татамито и да покажа какво мога. Каза, че си правила такива упражнения. Говори за психологически упражнения, свързани с настройката ли? Да, работих с ментал коуч. Работихме всеки ден в рамките на 35 дни. Като на мене програмата тогава тези 35 дни ми беше така дворазови тренировки карате, 2 часа сесия с ментал коуч, т.е. моя цял ден беше запълнен само с подготовки. А не беше никак лека менталната подготовка, дори мога да кажа, че е доста натоварваща и изморяваща, но е много важна, защото всички спортисти, ние се подготвяме, да, физически сме готови, тактически сме готови, но когато дойде най-важният момент и психиката ни изяжда, тоест стреса. Давал ли си сметка преди да започнеш тази подготовка, колко всъщност е важна психиката и колко голяма разлика може да направи тя? За мен психиката е най-важното нещо за един спортист и то се вижда и на състезание. Не случайно казваме, има състезатели за тренировка и състезатели за състезания, защото някои са много добри в тренировката, но когато излезат на състезание не могат да се борят с стреса и с притеснението. Все още и аз се боря с това нещо и може би цял живот всички спортисти ще се борим. То, може би не бива и да го губиш, защото той е част от тръпката, която те, в смисъл, дава ти живот. Има много спортисти, които, както се казва, са пристрастени именно към тази предстартова тръпка. От това. Абсолютно. Това е удоволствието, да, на един спортист да усещаш напрежението, притеснението преди състезание и какво ще се случи на него. Това те държи жив, това те кара да вървиш напред и да го искаш. Да, и стига да го превърнеш наистина в удоволствие, защото този адреналин е много опасен. А Ивет, как се чувстваш сега при факта, че каратето излезе от олимпийската програма? Не се знае кога отново ще влезе, дали ще влезе. Какви емоции предизвиква това от теб? Ами разочарована съм. Истината е, че съм разочарована. Много исках отново да бъдем олимпийски спорт, да преживея този олимпийски цикъл. Не само самата олимпиада, а целият олимпийски цикъл. Надявах се, до последно се надявах, но скоро преди 2 месеца обявиха, че и в Америка няма да сме олимпийски спорт. През 2028. 2028, да, защото американците нямат интерес, може би, към каратето. Те си искат техните спортове, американските. За мен това е лека демотивация, защото нищо не е същото. Дори на състезание, когато отидеш да играеш, нито европейско, нито световно първенство може да се сравни с олимпиада. А къде? Ти те първо ще търсиш и ще намираш тази мотивация, но къде? Къде, като я няма олимпиадата? Много е трудно. Много ми е трудно, наистина. Опитвам се да си намеря за всяко едно състезание някаква, дори малка причина да е да се хвана за него и да го искам на 100%. Например, сега за световното, мотивацията ми се зароди 5 месеца преди световното. Преди това нямах мотивация за световното и се фокусирах върху това, че нямам световна титла и ще е хубаво и добър завършък или за моята кариера да постигна всеки един връх в каратето. Затова се фокусирах върху нея и сега, като не успях да я взема, сега това нещо ме дразни и искам да дойде следващото световно, както за да казваш, го достигне. Всичко се случва с причина и може би не си световна шампионка, за да продължаваш да се бориш. Моя сенсей каза, аз при световното се надявах да не станеш първа и аз, ма как така? И той каза, защото ако беше станал световна шампионка, ще се откажеш. А сега трябва да, следващото световно трябва да си я вземеш. И бе, твоят път на спортист не е лек. Каратето е спорт, който е, как да кажа, не толкова популярен в България, следователно не е толкова финансиран. Ти си от Долна Митрополия. Как се появи този спорт в твоя живот? Стана съвсем случайно. При това се занимавах с народни танци, с сестра ми двете.
Ходили сме по концерти, беше доста интересно, отдаваше ми се, но това, което не ми харесваше, че не е индивидуален спорт и нищо не зависеше само от мен. Много се ядосах. Няма състезателен елемент съвсем. Да, абсолютно. И когато някой друг обърка движение или нещо, аз много се ядосах. И в училището, което учих в Долна Митрополия, Плевенския клуб Петромакс отвориха група по карате в Долна Митрополия. И започнах 3 пъти седмично, съчетава ги народни танци, карате. И една година по-късно беше първото ми състезание, турнир в град Кнежа, което е съвсем малък турнир, но когато спечелих златния медал, аз почувствах много горда със себе си, бях много щастлива и казах, това е моето нещо, много ми харесва. И когато започнах да тренирам още по-усърдно и със всеки един спечелен медал, все повече и повече усещах, че аз съм добра в това нещо и ми се отдава. В България имам една единствена загуба и виждах, че чувах коментарите на другите хора, казаха, че наистина имам голям талант, че ще постигна големи успехи. И чувствах се добре, когато влизах в залата, просто чувствах себе си и излизах щастлива от това място. Кои бяха хората, които ти помогнаха да извървиш този път? Хората са много и през годините те са се сменяли. Сменила съм и доста треньори, но всеки един има принос за това, което съм аз в момента. Затова съм благодарна на всеки един. Дори хора извън спорта, дори с една дума или с едно изречение, много хора са ми помагали. Мога да кажа, че наистина има истински хора покрай мен, които се интересуват и им пука за мен, помагат ми. Дори без да имат някаква изгода от цялата работа. Но истината е, че който да ти помага, който е да е тебе, ако аз не го искам и ако аз не съм отдадена на това нещо, нещата са много трудни да се случат. Кой е най-ценният урок, който си научила в залата на татамито? Най-ценният урок е, че трябва да си постоянен и упорит. Защото във всяко едно нещо и извън спорта се срещаме и се сблъскваме с много трудности и предизвикателства, но ако ние нямаме постоянството и тази упоритост да го преодолеем, просто ще спрем до там и няма да можем да продължим. Това е много хубаво. А как би описала каратето на някое дете, което за първи път влиза в залата? Какво би му казал? Как би описала този спорт? Сега аз се базикам, защото когато ходя по клубовете да правя семинари, те не ме представят като олимпийската шампионка, защото децата не знаят, малките 5-6-7 годишни, не знаят какво е олимпиада. И не могат да го разберат. И ме представят като най-добрата кака по карате в света. Как можеш да им го обясниш? Защото то за тебе е толкова много неща. Бих и го обяснила, че каратето е нещо, което ще й помогне те да станат по-добри като хора, като личности, ще се изградят физически, ще изглеждат добре, ще имат мускули, защото това е много важно за децата, и ще станат по-добри хора и ще станат най-добрите и ще спечелят златни медали. Как изпращаш тази 2023 година, спортната 2023 година, професионалната? Изпращам я като една успешна година и съм благодарна за тези успехи, които постигнах. Защото започнах годината много трудно, с контузия и бях много излязла извън форма. Пробвах да играя на друга категория, не ми се получиха нещата. Върнах се на моята си категория, на която се чувствам най-добре. Не успях да спечеля злато на тези две най-важни състезания, които имах. Спечелих 2 сребра, но мисля, че това заслужавам. Приемам ги, благодарна съм и ще ги използвам като мотивация за напред. Какви са големите желания за 2024-та? 2024-та в каратето цел ми е европейското първенство. Имаме само европейско. Искам да стана европейска шампионка. И извън каратето имам една друга цел, друго предизвикателство, малко по-различно от каратето. Но все още е рано да го обявя, ще го запазя в тайна. Много скоро ще го обявя и ще се разбере. Но наистина ме кара да бъда будна, предизвикваме и искам
да се видя в една нова светлина. Това е страхотно, звучи много вълнуващо и не искаме да те видим в нова светлина, защото енергията, която блика от теб, е много, много хубава. Пожелавам ти европейска титла. Пожелавам ти пак да изпиташ този олимпийски цикъл и да отидеш на олимпиада, защото го заслужаваш. А ако не се случи, ние ще сме безкрайно горди с теб и всичко това, което постигна, защото ни направи толкова, толкова, толкова щастливи. Благодаря ти, че беше мой гост. И аз благодаря.